при поредната статична ситуация. Симеон Петров, след това какъв изстрел и каква намеса! Можехме да станем свидетели на един от головете на сезона. Вместо това обаче видяхме вероятно едно от спасяванията на сезона. Феноменална игра от Даниел Наумов. Оставям ви, уважаеми зрители, да се насладите още веднъж на великолепното изпълнение. Както от